за мен или за нас, за нашия екип, панелките са нещо, което е неглижирано в момента като среда, градска среда. И в този смисъл то е пак достатъчно горещ картоф, все повече откриваме. Както в пловдивския контекст, така и в националния. И едно от посланията е, че всъщност не е само национален проблем това нещо, ами е европейски проблем. Да. Не, въпрос, ситуация. Цяка година се опитваме да покажем неразкрит потенциал и тази година не е толкова панелките, като неразкрит потенциал, ами процесите, които се случват в тези панелки, но гражданското участие. И това е и основната тема на фестивала. И то не е неглижирано само в Тракия, а е неглижирано в България по принцип. А този аспектът не е толкова физически на градската среда, че реката не се използва, или че капана е голям паркинг, а това, че има някакъв аспект на обживяването на града, който бива загърбван, подмитан под килима, все много не се случва, затваряме си очите и така нататък. И това е какво хората правят с града. Тук също има такова едно нещо, което е потенциал, който не е разкрит потенциал. Ако видим снимки, защото снимковия материал е най-лесен, нали, най-лесен за сравнение, виждаш преди и след. Например, Меган имаше изложба миналата година в рамките на фестивала, като въвеждате изложба за тази, преди и след. Как са изглеждали панелките преди и как след. Преди са били всичките са с еднакви фасади, еднакви балкони, еднакви прозорци, еднакви входове, еднакви общи пространства и така нататък. Всичко е било почти еднакво. Днес няма блок, който да се повтори. Всичко е различно. Няма градинка, която да се повтаря, няма паркинг, който да се повтаря, няма беседка, която да се повтаря, няма... Всичко е уникално. Направено. Аз мисля, че по някакъв път наистина се получават доста неприятни гледки. Друг път обратно се получават много интересни гледки. И тук може да се поспори дали това е лошо или хубаво. В крайна сметка, например, много средновековните градове се изглеждат точно така. С времето те просто са били поспретнати. Това разнообразие, което вече го има в блоковете, аз не го виждам като нещо лошо. Аз го виждам като нещо позитивно, защото хората се асоциират с блока си, и с терасата си, с прозореца, и с балкона, и с цветята по него, или по остъклението, или рештората, или каквото там се сложи. А това е изключително важно. Това да не си анонимен на своя дом. И това да усещаш, да възприемаш града и квартала си, и улицата, или блока, каквото иде, като своя. Защото само така има една... се създава устойчива градска среда. От една страна може да кажа, че сме се концентрили върху някои неща географски. Тоест, това е основна локация, халето на Тракия. Освен това имаме през улицата, през улица Съединение, основната намеса, тя е между блокове 1, 2, 3. Софрони и Врачански училището, 60 класното, също ни е локация за детската програма. Това са три места и в Кино Космос имаме две външни изложби. Но същевременно пък тази концентрация на места пък е позволила повече, може би повече продукция, повече програма. Изложбата е собствена продукция. Това са ние, фестивалът заедно с куратор, разбира се, Меган, Люнебург и правим. Тя открива в петък, 30 от 7 часа, 7:30. И ще е отворена през всичките 10 дена на 9 дена след това на фестивала. Друг много важен аспект от програмата на фестивала е намесата, която се реализира между, която реализираме между блок 1, 2, 3, между блоковото пространство, зеленото пространство. И тази намеса е резултат не просто от 2-3 седмици чакъл, копане, коване, рязане, поставяне, ами е по-дълъг процес, който местните хора, жителите от блоковете наоколо бяха въвлечени във взимането на решение какво да се направи там. И в момента тези хора даже повече участват в създаването на тези намеси. Те помагат, те носят, те изриват бокулци, почистват, носят палачинки, носят вода на хората, които работят там. Страхотно са. Пълна идилия е това. Друг важен аспект от програмата на фестивала са книгата и филмът, които пак са продукция на фестивала. Книгата се нарича Алманах на панел на Тракия. Ще бъде представена на 1 октомври от 6 часа.
тук, в Халето. Имаме различни презентации, някои от тях са свързани с това как гражданите, какви права имат гражданите в блоковете, т.е. междусъседските отношения, отношенията община гражданин, заедно с правата ми го правим това нещо на втори. Пък е в неделя имаме презентации, които са към изложбата, от типа чуждестранни примери, това какво се случва с подобни квартали в други държави. Също така ще говорим за ресурсите на квартала, т.е. как може по-адекватно да се използва водата или да се произвежда електричество на местно ниво или по отпадъците. Това е вече другата седмица, на 6-ти и на 7-ти са тези презентации. Едно от познатите лица, така да се каже, в изложбата е Меган. Всеки, доста хора от Тракия, според мен, вече я познават като човек, който се занимава с квартала, интересува се, обича го. Кой тя е куратор на изложбата? Кои са другите лица, хора, които активно участват в фестивала? Да. Всъщност тази година екипа е доста международен и разнообразен и може би и голям. Кураторите ни са от Румъния, от Букурещ, Студио Базар. Те се занимават с такива квартали, спънани квартали в Румъния. Също така координатор на проучването и автор на книгата Алманах на панел на Тракия е Нина Толева, която е докторант от Ласага. Човек с опит от България и от Япония. Имаме си продукционен менеджер за изложбата специален, архитект Иван Иванов. Имаме човек, който се занимава само с намесите, пак архитект Драгомир Портев. Имаме страхотен екип от PR, институционални партньори, страхотни стажанти, които са не само от Пловдив, всякъде идват хора да се включват. Така че това е... Въобще имаме голям късмет тази година с едно много добро стиковане между родителите.